Пичове, продължавам с пета част от отговарянето на квиз въпроси. Първият въпрос от природа. Кой от следните се използва за текстил? Лен, телестрали, сусам, слънчоглед. Лен трябва. Добре. Коя птица е показана на снимката? Ястреб, зеба. Това трябва да е ястреб. Браво. Така. Кое насекомо има функцията да свети в темнината? Комар, бръмбър, рогач, светулка. Така, продължаваме с... тук двоен въпрос. Как се казва британския комедиен сериал с Роян Аткинсън? Това тук е мистер Бин, Това е лесно. Кой е световъртеж? Замайване, болка, сънливост, главоболие. Замайване трябва да е. Добре. Те пък само лесни въпроси. Имаше един, ми беше писал коментар, че много детски били въпросите ми. Бате, това съвпада. С кое прозвище е известен Васил Иванов Кунчев? Ковски. Левски. Общи. Левски. Това пробати въпроса, но... Кое от изброените традиционно японско ястие, приготвено от ориз и сурова риба? Суши. Така. География. Къде е Назарет? Индия, Израел, Русия, Гърция. Трябва да е Израел, да. Наука. Коя част на тялото се намира черепната кокина? Елементарни въпроси, майна. Как няма спанат някакви трудни? Сега хейтерите ще има да пишат отдолу тъпоти. Кое животно на снимката? Лисица,